Здравейте всички! Може би сте се досетили по името на този клип за какво ще става въпрос. Ще става въпрос за това, че вече имам 30 000 абоната. Така, първо, искам много да благодаря на всичките 300 човека, които са ми гледали Mass Effect поредицата. Благодаря ви! Благодаря ви на тези 300 човека, които гледахте, нали, тази най-важната, най-любимата им поредица, която, нали, само 300 човека са гледали. Благодаря на всичките горе-долу 1000-2000 човека, които ме гледат в момента, и също благодаря на останалите 28-29 000, които са спряли да ме гледат. Благодаря ви и на вас също. Искам да благодаря на всички, с които все още говорим, всички, с които снимаме клипове, и също така искам да благодаря и на всички, които са ми ядосани, сърдити и са бъдхърт от мен вече не знам от колко време, така че благодаря ви на всички, абсолютно на всички, които някога сте имали нещо общо с мен, с моите клипове и така нататък. Този клип няма да бъде нещо специално или нещо такова, не се бъркайте, не очаквайте нещо, няма си какво, не знам защо. След малко ще кача още един друг клип, който ще пак на Minecraft, обаче там всъщност няма само да говоря някакви неща, ми ще ви показвам някакви неща, за Redstone ще. Така че след като сте го видяли този клип, вижте и новия клип, който е, може нещо ново да научите, да ви хареса, надявам се, за него се постарах доста. Този сега тук просто ще импровизирам някакви неща. Ще импровизирам някакви неща. Вече 4 години и нещо качвам клипове, вече сериозна работа е това. Чудо се, кога ще си намеря някаква истинска друга работа. Но това е съвсем друг въпрос. Въпросът тук е, че имам 30 000 абоната в YouTube, от които, нали, разбира се, само много малък процент все още ме гледат. Другите си мислят, че съм се отказал, и ми пишат по Facebook все още. Веноме, кога ще качаш клипове, що се отказа и чек и така нататък. Тези от вас, които са ме забравили, няма проблеми. Аз не съм ви забравял, спомням си ви, горе-долу. Тези, които не са ме забравили, браво, и вас не съм ви забравял. Много ви благодаря всички, живи и здрави, до година, до мина, това мова. И също така, кивата майка. Това ще я кажа, беше нещо много интересно. Да, относно какво да очаквате в бъдещето. Първото нещо, което трябва да очаквате, е, че няма да качвам клипове близкото време, и затова сега тук го почих този клип. В събота, ако сте забелязали, нямаше клип. Да, нямаше, за съжаление нямаше, защото бях заед. И сега и другата събота може да няма, и по-другата събота няма, така че някои седмици може да няма клипове. Ще видам, ще се опитам да измисля някакво време да има клипове. Просто няма да има, защото с Влади работим върху един проект, който сега не ви казвам какъв е този проект, но ще ви хареса много проекта, някъде към средата на март месец и не знам кога ли ще започнем да го пускаме, да виждате за какво става въпрос. Отново, нали, отново време сме правили нещо такова, и всъщност даже до сега не сме правили нещо такова, което да бъде, нали, по този начин направено. И ще гледаме да правим някакви клипове, които абсолютно всеки ден да се гледат от вас, т.е. всеки ден да има клип. Общ проект за лайго време, сега не казвам дали точно какво ще, но оставам ви, нали, да гадаете за какво става въпрос. Друго, не знам какво да кажа, вече толкова много години съм говорил по някакви неща, вече сигурно съм се изчерпал адски много, вече адски много пъти съм ви благодарил, вече не знам какво да кажа наистина. Изумен съм от тези абонати, за мен дори когато бяха едно време още 700, дори тогава беше доста за мен. Сега, знам, минаха ме много хора по абонати, но това не е най-важната работа, че едно време бях номер едно, дреме ми на патката. Сега тук не е за абонатите, то е за забавлението. Това всеки го казва, майка му шевето. Толкова банално стана, не е за абонатите на си какво е. Вие си знаете за какво е, вие си знаете за какво е, защото ми е тъпо, защото няма какво друго да правя, защото качвам клипове, защото нямам истинска работа, защото трябва да си намеря работа, защото съм жалък. И такива неща. И предполагам, че това ще бъде клипа наистина. Отново искам много да ви благодаря на всички. Този клип беше... Този клип, между другото, абсолютно нищо не казах. Излъгах ви, че не е за абонатите. Не, шегувам се тук. Тук се шегувах, разбира се, не е за абонатите. Но, да речем, не съм излъгал от това. Абсолютно ви изгубих времето, за да изгледате тъпия излишен клип, в който нищо не казах. И... О... Да... Добре. Това беше странно.
Не беше странно, не? В момента World е на Amplify, ако се чуди, защото е толкова странно дженерейтнат и защото толкова сми лагва на мопеля. Е, а пичове, ако имате нещо да напишете в коментарите, благодаря ви много. А, най-много искам да благодаря на тримата ми донейтори. Един ми донейтър ми е Босайде, който ми донейтна 1 евро. Искам донейтна на втория ми донейтър, значи за тия 4 години имам 3 донейтъра. Това означава, че след 2 години ще имам още един донейтър. Това е добре, това е добре, това ми харесва. Та, втория ми донейтър, който е Влади Сайков, ако не се лъжи, извинявай пичага, който не си спомням колко ми донейтна, но пак много ти благодаря, Влади Сайков, и той мисля, че 1 евро ми беше донейтна. Браво! И най-вече искам да благодаря на най-големия пич в цялата история, най-големия лудак. Това е Шумката, Вентислав Шумейков, Барака Гейминг, както искате да наричате. Искам много благодаря. Той е топ 1 донейтър за сега. Получава от мен една целувка по радиото. Или усмивка, или ако иска и ще си снимам туалетната за него и ще пратя автограф. Шумката, който ми донейти на 16 евро, което са ужасно много пари, мисля да ги използвам за нещо много важно. Си купа цигари и кондоми. И така, това ще е клипа вече наистина, сериозно. Да, аз винаги така не мога да дори, но аз за тия 4 години така не се научих как да приключвам клипа бързо. Казвам две думи и свършвам клипа. Аз всеки път казвам ли чао, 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 чао и така 10 минути повтарям чао. Така че, аре вече няма да занимаваме с глупости. Чао на всички. Духате ако трябва, ако не трябва, не го духайте. Пишете в коментарите нещо там, да има какво да ви отговарям. Глупости, това мога и очаквайте следващия клип, който след малко ще го обичим. Аре, чао!